Да, да. Така, оставам ви, отидем при Сашо за малко. Е, да, това е с теб е приемливо. Да дойдем с теб, не. Тук всичко е приемливо. Саше, да. Така ми е добре при теб. Е, така, ти искам по спортно екип, че да може така да влезем. Аз, нали, за това идвам, да. Каква е материята днес? Материята? Да. Спортна. Е, така, да. По-конкретно. По-конкретно сега ще ти разкажа една изключителна история. Между другото, съвсем случайно попаднах на нея, но тя пак е отвързана с едно много тежко насилствено политическо събитие. Всичко се развива 56-та година в Унгария, в Будапеща. 23 октомври започва един митинг на интелектуалци, на студенти, на хора, които са против разполагането на съветските войски, или т.е. оставането на съветските войски след Втората световна война на унгарска територия. Излизат хората да протестират, само че срещу тях се насочат вече службите, естествено полицията, армията на Унгария. Но в един момент самия такъв мирен митинг или шествие прераства в въстание. Мирен, да. В един момент от Москва казва, че ще изпрати допълнителни сили, за да може да бъде потушено това въстание. Изпраща се армия, изпращат се танкове, бронетранспортьори, започва кървавата баня на Будапеща през 56-та година, където умират над 4000 души в този конфликт. Като повече над 3500 души са на страната на бунтовниците, или тези, които се опълчват срещу съветския режим по това време. Страшно коване, страшна черна страница в историята на Унгария по това време. Та, точно в този период, когато вече въстанието е потушено през ноември месец, защото битките са продължавали в продължение на няколко дни, две седмици по-късно започва Олимпиадата в Мелбърн 56-та година. И там вече стигаме до онази история, която искам да ти разкажа и която на практика се случва и е инспирирана точно от това въстание, инспирирана точно от тази революция в Будапеща. Та, през 56-та година започват игрите в Мелбърн. Три от държавите не се явяват точно в знак на протест срещу унгарските събития. И това са Испания, Холандия и Швейцария, Холандия по това време. Но унгарците се явяват. Унгарците обаче, тъй като летището в Будапеща е затворено, те пътуват до Прага. Но не целият национален отбор, не всички спортове успяват да се явят до там. Успяват само тези, които са се измъкнали от Унгария по това време, малко по-рано преди въстанието, за да могат да пътуват за Австралия. Тогава националният отбор на Унгария е един хегемон в този спорт и наистина се борят за олимпийска титла в Мелбърн. Но на летището Едгар Загорд, човека, за който ще говорим, който е в основата на тази цялата история, чете вестниците в Прага и казва: въстанието потушено, жертвите са адски много, аз никога няма да се върна обратно в Унгария. Някои от атлетите по това време, които трябва да участват в Мелбърн, остават в Унгария, защото се страхуват за семействата си и не пътуват за там. Просто самата настройка да отидеш на летни олимпийски игри, които се провеждат през есента в Европа, е толкова тежка, особено пък за унгарците, които понасят на гърба си това насилие от страна на съветската армия по това време. Все пак, унгарците заминават там. Те са изключително бесни и ядосани на съветската власт, но в случая те няма на кого да се изкарат яда, освен на съветския отбор по водна топка. В крайна сметка те виждат в тях един огромен враг. На всичкото отгоре, когато започват тренировките преди истинските състезания в Мелбърн, в момента, който унгарският национален отбор вижда, че руснаците идват да тренират, те стават, напускат басейна демонстративно и си тръгват. По това време, знаеш, че в Унгария руски език е, съветски език и руски всички, бил... Така, всички са го учили, всички го знаят. Унгарците обаче измислят нещо. Преди сакралния двубой на 6 декември 56-та година в водите на Мелбърн, когато казват, че те ще започнат да говорят всички на руски, но ще ругаят, ще псуват, ще обиждат през цялото време руския отбор. Влизат в басейна, започват се схватки, удари, бой, щипане, скубане. Просто всеки по един или друг начин се опитва да озвери руснаците. Те пазят известен така толеранс до този момент, докато не се стига до един съкрушителен удар. Един от руския отбор, Юрий Попов, удря именно Ерван Загор и му разкървавява главата. Целият басейн почервенява. Зрителите, които са над 8000 души при капацитет от 6000 в залата, които са купували дори билети на черно 35-40 долара, за да може да гледат този конфликт във водата, защото той е следствие на конфликта в Будапеща, нахлуват директно на басейна, започват да хвърлят предмети върху руснаците. Започват и те да ги обиждат. Руснаците не могат да излезат дори от басейна. Става страшна ситуация, в която едва е овладяна. В един момент, това се случва при резултат 4-0 вече, руснаците един вид виждат, че нещата няма да излезат в тяхна полза.
Този матч го губят и след това не могат да продължат вече напред. Имат допълнителен матч с германците, но няма как да продължат напред след тази загуба от Унгария. Но този матч остава в историята на олимпийските игри като кървавия матч, точно заради това, защото е проявено насилие. И зрители видяха една снимка на един огромен грузинец. Да. Този грузинец е част от руския национален отбор, който поразе най-много удари. Но той за сметка на всичко остава безмълвен и не отвръща. Защо го казвам? Защото руснаците, прибирайки се обратно към Съветския съюз, се притесняват от репресии от страна на Министерството на спорта. Защото не са победили. Не са станали олимпийски шампиони. Тогава обаче един човек от федерацията казва, че те са държали толкова толерантно срещу агресията и провокациите на унгарците, че заслужават по-скоро похвала, отколкото да бъдат наказани. И така се и случват. Между другото, самия грузинец после получава орден майстор на спорта. А целият унгарски национален отбор по водна топка иска убежище в Австралия. Веднага след края. Никой не се връща обратно. Едвард Загор, той отива в Штатите, заминава в Штатите, до ден днешен е там. Той работи като треньор по водна топка, да. Занимава се с деца. Дори отказва в следвоенна Унгария и след вече демократична Унгария да се върне обратно. Дълги години наред, до 2002 година, на практика се случват нещата така, че те все още не са оценени. И унгарците не искат да ги признават като тоталния шампион и това, че са победили руснаците, защото в един момент знаят, че това се случи благодарение на сила и агресия, но са реабилитирани. Последствие 46 години по-късно са реабилитирани, наистина са получили съответно вече званието майстор на спорта, но този кръвия матч съществува и той се е случил в 56-та година. Като влезе политиката в спорта... Страшно. Затова е забранено. Затова е забранено. Ето, виж един голям човек, който прилича на грузинец. Къде бе? Дай го. Гало, идваш ли? Да. Не е Светла. Да. Идвам. Какво ще готвите? Вкусни неща. Ще дойда тогава. Ела да видиш как сме си разменили ролите. Идвам.